Здравейте отново с въпроси, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Станислав Михайлов се интересува от това дали отборите във Формула 1 имат възможност да развиват само една от колите си през сезона. Има ли според правилата на ФИА право да се случва нещо подобно, за да спечелят, примерно, световния шампионат с един от пилотите си? По принцип, в правилата няма ограничение и задължение към отбора за това да развива и двете си коли с еднакъв интензитет или да поставя в двете по един и същи начин нови компоненти. Знаете, че често пъти в развоя на битките за световното първенство само едната кола започва да се променя и това се случва. Така че няма ограничение, но от гледна точка на борбата в шампионата на конструкторите и вече на самата политика вътре в отбора, не си позволяват екипите да развиват само едната кола, а другата да остане много назад. Защото тогава ти взимаш точки за конструкторския шампионат само с един автомобил, условно казано, и има опасност да потънеш много в класирането при конструкторите. А класирането при конструкторите става все по-важно, защото ти получаваш едни много сериозни средства от ФИА, от ФОМ, простете, от компанията носител на търговските права, които средства формират една голяма част от бюджета ти. И при положение, че бюджетът ти е ограничен, ти трябва да добавиш много по-малко пари тогава, когато ти си взел от ФОМ, от телевизионните права, от търговските права и всичко останало. И затова ти не си заинтересован, примерно, да стане световен шампион при пилотите. Окей, имиджът е голям, може би ще привлечеш някакви спонсори, които биха могли да те компенсират, но имиджово също за отбора не е добре, ако те подкрепят само един пилот. Вече вътрешно как се разпределят нещата е съвсем, съвсем различна тема, но въпрос е интересен, но няма задължителен елемент в регламента, който да те задължава да кара отборите да развиват колите си по идентичен начин. Действително могат да опитат да развиват само едната кола. Има задължителен елемент в това, че трябва да си с две коли, на времето имаше отбори, които се състезаваха с един автомобил. Сега, за да има съответния брой екипи, участници във Формула 1, отбора, който участва, трябва да е с два автомобила на грида. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.